Днешното видео ще видите последния епизод от сезон 3 на поредицата Minecraft, строене 10 секунди vs 1 минута vs 10 минути. Този път обаче няма да състезаваме, за да строиме конкретни постройки. Вместо това във всеки един рунд ще ни бъде зададена тема, по която ние можем да построим каквото си пожелаем свързано с нея. Тема номер 1: Marvel. За всички фенове на Marvel вселената определено не искате да изпуснете този рунд. Тема номер 2: Космос, където ще строим планети, черни дупки, ракети, извънземни и каквото още се сетите. И тема номер 3: Покемон, където ще видим кой ще построи най-готиния Покемон билд от мега хитовата анимационна поредица. За да не изпусне четвърти сезон от Minecraft строенето, ви предизвикам още сега да се абонирате за трите им гейминг канала точно в този момент с камбанката, а именно Anti-Plays Games, NeGamer и Криската. Също така забележете нещо интересно: 3 канала, сезон 3, епизод 3. Станаха много тройки, а числото 3, както знаете, е късметлийско. Всеки, който остави лайк на това специално видео, съм сигурен, че ще има супер много късмет през новата година. И като заговорихме за късмет, ето късметлията, който спечели 6900 V-Bucks от giveaway в последното Fortnite видео 0 vs добър vs Pro. Честито! Ако ви кефят видеа с готини билдове и строене в Minecraft като това, определено ви препоръчвам да си поръчате новата книга на данката NeGamer, а именно NeBuilder. Първият тираж на книгата се изчерпа супер бързо, но вече има втори и отново можете да я поръчате. Освен това в магазина на Anti-Plays Games можете да откриете най-якия APG мърч с акулата. Имаме брутални светещи дизайни, като чувам си с двете акули и геймърската акула Щайзям, който изяжда конкуренцията и всичко по пътя си. И разбира се, оригиналния мърч с APG логото, който е един от любимите ви дизайни. А сега, приятели, е време да строим Marvel, Космос и Покемон. И така, хора, време е да започваме с първи рунд. От 10 секунди ще строиме нещо на тематика Marvel. Аз съм си приготвил материалите и вероятно като ми ги виждате, можете да сетите горе-долу каква сцена може би ще строя от Marvel за 10 секунди. Какво си приготвил? Това е тази кожена броня, бе, Анди. Интересно, интересно. О, това е Тор! Това е глава на Тор! Това е глава на Тор! Защото аз ще за 10 секунди ще се опитам да построя сцената, когато чукът на Тор пада на земята. О, what? Как 10 секунди ти мутли си, бе? Еми не знам, ще се опитам. 10 секунди започва да текат сега! Бързо! Добре, слагаме това. Така. Не, идеално. Не! Добре, са премето така, са премето така. И край! Добре, аз направих нещо. Не! Какво направих? Това е най-любимия ми герой на Marvel. Аз направих най-гнусното нещо, човек. Моето също не че е нещо особено. Какво е това, бе, Дани? Какво е това? Това чука ли трябва да е? Да, и това е една прадлива грамотевица тук. What? Я? О, what? Дали, какво е това, бе? Това е чука на Тор. Но защо си използвал дърво? Чакай, бе, тя нали му е дървена дръжката на чука, Да, но защо си използвал примерно от оградата е като дръжка? Какво това дебел дърво, бате? Просто не. Я дай ти видиме твоя чук. Искам да видя на Анди падналия чук грозен. Искам само да видим на Криси. На Криси ме кеф. Криси има жълто, но не знам защо, ма толкова е симпъл и просто, ма то това изглежда готино само заради главата. Еми да, така е. За пръв път, 3 сезона, за пръв път използвам глава. Да, между другото. Хора, Криската се пречупи, само обиждаше главите на Анди и сега почна и той да ги използва. Ах ти. Не, между другото е готино това. Къде е Анди? Ето това тук е моето. Интересно е, че си направил дупка, обаче честно да ти кажа, никога не бих познал, че това е нещо от Marvel. Има Тор, от Чука е по-голям от Тора, ама това е друг въпрос. Това ме кефи, защото има някаква интеракция. Виж тук и огньовете как си ги е направил и ме кефи, че камъка е леко разбит, е тук се едно от удара. Да. Точно, да, точно. Обаче, знаеш ли, че това е Marvel? Не бе, между другото, главата си прилича на Тор. Са реално и Iron Man без главата не му е прилича на Iron Man на желязна броня. Добре, айде да гласуваме. Добре, ами аз гласувам за на Анди сцената, защото ми изглежда най-интересна за 10 секунди направена. Аз гласувам за Криси. Еми аз няма как да гласувам за чука на Дани. Браво, Анди! И тук бях сложил недърак, за да може огъня да гори вечно. Браво! Една точка за Анди. Продължаваме към рунд номер 2. 1 минута Marvel. Добре, хора, сега е време за следващия рунд, а именно 1 минута.
Какво ще строите вие? Аз ви подсказвам, ще строя едно оръжие на един от злодеите в Марвел. О, не, аз ще строя оръжие. Аз ще строя Хълк. Добре, айде да видим. 1 минута. Почва сега. Старт. Много ми е интересно, Анди, как ще построиш Хълк, братле, за 1 минута. Не е важно. Както и ние ще построим оръжие за 1 минута. Вече минаха 10 секунди, между другото. Аз строя нещо, което е на Флоки, приятели. На кой? На Локи. На Локи. Да, на Локи, аз му обърках. На Флоки, брат. Аре, млъкне тебе. Дай ще му строи скиптера, сигурно. Да. Това няма, моето е много трудно. О, не, моето как ще го направя, бе, брат. Не знам аз как ще направя, обаче моето. Брат, о, не, 13 секунди. 13 секунди! О май гад. О, не, брат, какво стана, бе? Аз строя Хълк. О, не! И край! Това дали някой ще се сети какво е, брат? О, мага! Между другото, моето не изглежда толкова отвратително. Не, Танос! О, what? Познали, бе? Infinity Gauntlet, познали го? Да! Как не го познаеме, бе, брат? Стига, бе, това е много готино, бе. Как си да слагал толкова азотни блокове за толкова време, това е много трудно. Да, ето ги всичките камъни. Мисля, че това са точните цветове, между другото. Те 5 ли трябва да са? Не, 6 трябва да са и този камък и жълт. Нямаше как, брат. Но бе, Кефи, как показалеца няма камък, брат? Не си бях взел цвят за него, забравих. Не, мене ме радва, че изглежда масивна златната ръкавица, не е някаква тъпа, брат. Готино е, брат. Да, ви има Хълка на Анди, че моето аз не ще да ви го показвам. Ето това, тук е моя Хълк, той ми има и глава. А защо нещо му виси на твоя Хълк отдолу? Какво е това, дето му виси? Не! Това ли му е главата? Това глава! Глава ориз, брат, това му е леко ориз. Защо главата му е по-малка от не знам, братлет? Анди, отвратително. Леко мутирало зомби, брат. Не е вярно! Това е по-грозно, имам чувство и от моето, бе, братле, което сега ще видите. Прилича на... някакво цвете ми прилича. Това е мутирало Майнкрафт цвете. Това е... не знам. Питал си се скептера на Локи да направиш, който е много готин, обаче... Да, на Флоки. На Флоки. Добре, мисля, че разбрахме, че на Криси ръкавицата печели. О, благодаря ви. Не, геймър е с 0 точки, вау. Време за 10-минутния рунд. Обаче преди това Криси има един много важен анаунсмент. Точно така, за всички фенове на Майнкрафт и на Марвел. Точно утре ще има нова поредица в моя канал, която ще бъде точно на Марвел тематика, така че задължително гледайте новото видео, няма да ви разочарова. Също така се абонирате за трите канала, а именно Andy Plays Games, Snake Gamer и Криската, и мога коментирате още какви искате неща да строим в тази поредица. Добре, 10 минути започват сега! Аз ще си построя моят любим герой и просто се надявам да се получи, защото ако не се получи ще бъда много разочарован. Значи Криси строи Iron Man, това мисля, че всички го знаеме. Не знам, аз ще построя моят любим герой, също, който е антигерой по-скоро. Аз ще построя един предмет, за който май всички в Марвел вселената се биеха там нещо. Някакъв много важен син предмет беше. Те са ракта ли? Да! Това е синьо купче, бе, брат. Ама верно. Аз съм не геймър, какво да построя за 10 минути в Марвел, бе, брат, освен големо синьо купче. Добре, аз някакси наистина много бих искал ми се получи този герой. Аз ще строя купче, бати, това е истински не геймър. Майнкрафт да построиш купче, браво, Дани. Добре, аз трябва да издигна основата на моят герой. И аз на моят... Аз ви предизвиквам вашите герои да ги направите интерактивни. Искам някакъв екшън, хора. Искам някакъв екшън да се случва. Може има. Брато, аз ще се очуда, ако успея изобщо да го построя това за толкова време. Добре, моят герой е слузест, така да ще го кажа. Това е тук сърцето на Тони Старк. Добре, аз ще ви отгадна какво правя. Хора, аз в момента правя Веном. Между другото остават 3 минути! 3 минути остават! Как 3 минути ще остават, бе? Е така! Абе ти се побърка, бе, ние почнахме преди. Не, бе, имам предвид, че са минали 3 минути, бе. Аре па, стия сте ме тук такова ли напрягали, бе. Ние те напрягаме, what?
Ти ни напрегна жестоко, аз си викам, какво стана, бе, аз съм още... Добре, бе, обърках се, бе! Има време, има време. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4... Моят тесаракт мисля, че не изглежда чак толкова зле за сега. Дай твото купче, бе, брат. Абе, млъкни, бе! Между другото, аз до сега строях купче. Да питам, Веном, имаше ли ногти на краката? Би трябвало да има. Какви ногти, бе, брат? Той сигурно си ги е изрезал. Аз в момента правя основата на Iron Man и след това ще добавя детайлите, защото първо трябва да имаме основа, с която да работиме. И аз като цяло това правя в момента. Аз сега моето купче ще го направя да лети. Моят билд ще бъде левитиращ. О, добре, мисля, че моето се получи, само трябва да добавя доста детайли. Ти вече си готов с цялото тяло на Iron Man ли, бе? Тялото е готово, обаче трябва да добавя много детайли. Ега ти лудя. О, какво прави Анди, бе? Ето, Анди прави така. някакъв черен водопад, братле. Това е най-гнусното нещо, което съм виждал за сега. Прави черен водопад. Окей, моето не е зле, моето не е зле. Not bad. Трябва да направим и отзад гърба за Брайкълне. Обе, то тесаракта, има ли нещо около него? Някакви светкавици, вериги, работи, Бе, не, това е купче, бе, брат. О, what? Минута и 44 секунди остават! Това не е възможно, бе, как толкова малко ще остава? Не! Трябва да направя... О, сега идва най-трудната част, брат, маската. Бати, то остава минута и 40, каква маска ще правиш за една минута? Каква маска, братле, верно. Остават ви 37 секунди! Колко каза? Чакай, бе, как 3? 3, 2, 1! Край! Оставам, добре, мисля, че съм готов, мисля, че е добре. Добре, аз направих тесаракта. Аз мисля, че съм доволен от моя билд. Долу в коментарите може да напишете дали ви харесва моя Iron Man билд и да напишете също кой е любимият ви герой на Marvel, на DC и изобщо вашият любим супергерой. Добре, аз отивам при тесаракта на Дани, защото е точно до мене. Ето го! Това в момента е... Криси се чуди как да не ме обиди. Това е купче лед. Ако трябва да сме честни, това изглежда леко кръгло, а тесаракта е квадрат. Дани, имаше 10 минути да построиш нещо и ти построи толкова малко купче. И ти просто построи купче, брат. брат. Беше направено като къща. Като къща да мога влезеш вътре, виж и... Да, Абе, каква къща? Аз тук всяко едно блокче съм се чудил как да го слагам, да има нюанси между различните сини ледени блокове. Може да го видим последно. Ами, вече сме до него, аз предлагам да го видим. Оф, аре го видиме, добре. Оф, моят тесаракт. Добре, това... Какво е това, бе? Това е някакъв Among Us. Ето. Това верно е Among Us, Не, бе, вижте. Това е някакъв Among Us, къде му излиза езика и убива някой. Вижте, гледайте, сега ви обясня и ще го видите. Значи, това тука са му очите, чай. Това са му зъби, това са му ногти честно отдолу. казано е от този профил изглежда по-добре. Абе, само искам да между питам, то среден пръст ли показва, защото ако показва среден пръст, няма гласувам за него. Не показва среден пръст. Това е среден пръст, да знаеш. Това са ногти, дълги ногти. Добре, значи среден нокът ми показва. Нещо искаш да ми кажеш и какво? Къде ти показва, бе? Искам да забележите просто, че тъй като е Веном се разтича надолу. Да, това малко не ме кефи, че самия Веном е супер безформен, брат. Като някакво разтекло се такова петролно, някакъв петролен разлив, братле. Погледни го какво е, някакво разтекло се. Айде да видим, моят е Iron Man. Анди, ела! Анди, ела, тъй тук да го оценяваме, брат. Виж го колко е яко. Прилича на някакво лого на Макдоналдс, братле. На Макдоналдс някакво. Виж го от правилната страна, ако обичаш. Това е доста яко, бе. Човек, знаеш колко ми беше трудно да направя лицето? В смисъл, в един момент приличаше на някакъв дърб герой, брат. Най-ново ме кефи и тук това. Дето се изстрелва някакви светкавици. Точно. И тук арк реактора му също, дето... Готина. Принципно няма коментирам, че ми прилича на някакъв такова ретардиран трансформър. Ама... Не, принципно, значи не е зле, ма някакси очите му просто... В лицето ми прилича по-скоро на оня Бъмбълби, братле. Малко мяза, верно, малко мяза, обаче целта е Iron Man. Криси, да ти показвам, ако имаше повече време, ето тук, ако беше направил вътре главата на Тони Старк, бате. Да бех. Кефи ме. Мисля, че е най-сложният билд от всички три, така че аз гласувам за него. Yes! Аз също трябва да гласувам за него. Yes!
Добре, окей, значи стана 2-1 за Криси. И тъй като той е много голям фен на Марвел, очевидно печели Марвел рунда и ще прави Марвел поредица. Направо луда работа. Браво, Криска, 2-1. Сега, следващия рунд, приятели, е време да се пренесем в космоса. Космоса. Значи ще строим някакви ракети, космически галактики, черни дупки, добре. Точно така. Значи сега ще строиме космос за 10 секунди. Как става тази работа? Нещо космическо за 10 секунди. 10 секунди започват текат сега! Давайте! Майко. Бързо! Хайде. Не ме предавай. Давай, Данка! Така. О, what? То времето свърши, бе! Окей. О, не, братле. Не, това е. Аз мисля, че тук-що направих рекорд по най-грозен билд. Никой не мога да убие това, брат. Не, повярвайте ми. Не сте виждали нещо по-грозно от моето. Аз дори не съм сигурен, че мога познаете какво съм искал да направя. Това е планетата нашата Земя. Браво, Криси! Опитал си се това да построиш. Това не знам който и да го е построил, е най-гнусното нещо на света. Чакай, това е на Анди. Това какво трябва да е, Анди? Само да ви кажа, че това много добре се лечи какво е и това е часовника на Бентен. Моля! Така, нека да преминем към билда на Криси. Това е говно. Това е космическо лайно. Keep an open mind, само ще кажа и го гледайте отгоре, брат. Добре. Това е слънчевата система. Аз между другото мислех точно това да правя и бях сигурен, че ти ще направиш това и че ще ги наредиш някакви блокчета едно след друго. Добре, обаче не можах да добавя последните две планети, брат. Само да кажа, колкото и да не ми се иска, трябва да гласувам за Дани. Моето е по-креативно, аз съм се опитал цялата слънчева система и са поред. Погледни ги, че са едни и същи цветовете, които трябва. Криси, ако трябва да сме честни, моето е най-креативно, защото е часовника на Бентен сам. А това как е свързано с космоса, ако мога да попитам? Бате! Бентен, брат! Анди, той Криси не е имал детство, остави го, не го... Напротив, имал съм детство и Бентен беше голяма част от това детство, обаче не се развива в космоса. Разказва се за човек, дет се превръща в извънземни. Добре не си, бе, Криси. Да, ама не е в космоса. Нали знаеш, че планетата Земя е в космоса, Криси? Нищо, остави го да си помисли. Айде да гласуваме. Гласувам за Дани. И аз гласувам за Дани. Спечелих с най-гнусния космически билд, който някога сте виждали. Това спечели първи рунд. Само искам да помислите върху това, което се случи. Това спечели. Аре, следващия рунд. 1 минута започва тече сега! Леле, хора, аз ще правя нещо огнено, нещо с магма. И аз. Буквално в момента строя с магма. Хора, не знам за вас, ама ще строя астероид. Не, и аз също! Ама и аз. Чай! Всички ли? Ами явно да. Моето работи! 26 секунди! Чай, какво забравих? Строим за 1 минута, бе! What? Не! О, не! Добре. Магара, защо? Край! Окей, моето не знам какво построих току-що, но... О, моето изглежда всъщност не чак толкова малумно, колкото си мисля. Да, и моето, не знам как е в момента на Дани ли е във въздуха, бе? Да. Това е комета точно, да. Обаче искам да видите нещо. Това не е зле. Кометата Кометата парди огън! Абсолютно! Моята комета парди огън, вижте я лети! И ние се возим на нея. Абсолютно! Не е зле! О, what? Виж го на Криси, бе! Моето е разбиващ се астероид. Това на Криси между другото няма смисъл. Защо, бе? Защото астероида може да лети. Той се е ударил вече, бе. Тук това е направил контакт точно с Земята и тя се е разбила. Ма той е във въздуха, брат. О, бе, Анди, не го мисли толкова много, нали трябва да го визуализира някакси. Добре. Елат сега да ви покажа моя билд. Това е Земята в една хубава слънчева система. Да речем, че всичко Чакай малко, бе, ти си взел моя билд от първи рунд, бе. Това е Земята в слънчевата система и идва астероид към Земята оттам. Какво е това, бе? Я чай го видя по-отблизо, бе. Но ти е далече. Да, бе, къде си го направил? What the fuck, защо има синя опашка, бе? Това трябва да е огън. Чао, Анди, не ми хареса.
Абе, нали е такъв много син огън, бе, брат? Добре ли си? Виж, има пара, бе. Абе, не бе, то като остане прекалено горещо или какво беше там, някакъв може и син да стане. Да, бе, става синьо, дай ти филми да си гледал, май. Добре, а твоя астероид хвърля ли огън? Пърди ли огън като моя? Не, защото астероидите не пърдят огън, обаче има дим. Добре, чао, не ми харесва. Ами, често казано, ме кефи повече това на Дани, не знам. Yes! What? Мене ме кефи на Криси повече принцип. Ами, айде да гласуваме тогава 3 астероида. Това не ни се е случвало до сега и тримата едно и също нещо да постоим горе-долу. Не знам, аз гласувам за Криси, брат. Верно ли, бе? Аз ще гласувам за Дани. Ма как гласуваш за на Криси, бе? Каквото прича на гореш картофел, брат. Не бе, има ги тия играчки, бе. Играчките дет се фърляха, едни като топки и отзад имаха такова. Еми аз го... Чай са, това какво беше на Анди, че забравих? Щом забравих, значи е било тъпо. Гласувам за на Криси. Yes, моят астероид спечели. 3 на 1, добре. И сега идва финалният рунд, където за 10 минути ще строим нещо космическо, аз нямам идея. И 10 минути започват текат. Сега строиме космос за 10 минути, да видим кой по ще построи. Или по-скоро нещо космическо. Добре, аз хора ще строя студио. Ще строиш студио. Какво означава студио, бе? Чува ли сте, че има конспирации, че всъщност САЩ не са кацали на Луната, не? Ооо, това ще бъде интересно. Това е яко. Анди ще прави все едно как са заснели кацането на Луната в студио. Да. Вау. Това ако успееш да го направиш, направо, не знам. Направил съм го даже в някакъв secret base. Ехе. А пък аз ще построя нещо свързано с Илон Мъск. Нещо, което направи, което беше супер атрактивно и сензационно. Свързано с Тесла. Изпратила е кола в космоса. Точно така. Ще направя червения роудстър на Тесла в космоса. Аз строя просто космически, не кораб, не станция, ще строя сателит. Криси е класик. Криси е класик, ама някакси винаги му се получават готино неща. Аре, Анди студио прави космическо студио. Анди, да трябва да се справиш, брат, няма как. Трябва, брат. Аз да сложа ето така малко украса. Мале, вече са минали 3 минути. What? Кога почна да изтича това време, бе? Добре, и това стреля надолу, точно така. Йооо! Колко време имаме? Нямаме никакво време, 5 минути и 38. Защо днеска съм толкова зле в всички рундове? Съм ужасно зле, бе, брат. Дай, не си зле, не забравяй, че ти си човека, който спечели с... С най-грозния билд, да, Анди. Да. Трябва да екипираме нашият космонавт. Какво правите там, бе? Криси прави нещо много яко, брат. Така, това ще сложим за украса, може би трапдорове някакси. Това, което направих е отвратително, не съм радостен. Окей. Всички, между другото, които сте фенове на колите, съжалявам за това, за този кошмар, който виждате в момента. С това недоразумение. Това е... Не, това е толкова гнусно. Дани. Минута и 30 остава! Направих 4 гуми! Браво! И това е космонавта! Моето не мисля, че изобщо е зле. И край! Ио, ти си гнусно! Виждам в момента билда на Дани. Какво това, брат? Това е колата на Тесла. Да, това е червения роудстър, Крис, с космонавта вътре. Добре, нещо ще кажете ли за моя билд? Малко така мнение? Лично просто не искам да казвам нищо. Искам да питам защо подявалите астронавта е голям колкото гумата на колата, брат. Аз си представях нещо става различно. Да, и аз, Анди. Добре, приятели, разбрахме, че съм космическа издънка. Нека да видим на Криси. Това е моят кораб. Това е моят сателит, който стреля, както мога видите, червени лазери. И вътре има космонавт, който го управлява. И това е моят билд. И долу е разрушено, защото стреля. Мога да погледнете. Да. Значи отдалече, между другото, изглежда доста яко. Формата му е както винаги симетрична, но е малко скучно. Изглежда ми като летяща сграда, където ти. Между другото, само искам да видите червения роудстър отдалече изглежда по-добре. Да, между другото. Честно ти кажа, това на Криси изобщо ме кефи. Колата ме кефи доста. В смисъл не доста, но... Кефите колата! Колата ме кефи повече от това на Криси, това е през.
О мага! О мага! Това е някакъв пълен абсурд. Долу в коментарите пишете, защото това е абсолютно абсурдно. Добре, дай да видим на Анди. Тук има табелка. Пак на Анди някакви табели. О, какъв е този шрифт, бе? Оу, това изглежда мега яко, между другото. Я? Глей колко камери е сложил и зеления екран и космонавтите. Ето това би трябвало да е знамето на САЩ, ама просто нямаше как да го направи, затова сложих нормален сим банър. Ето тук, освен зеления екран, на който се вижда космоса, направих самия терен на Луната все едно, а на зеления екран ще се вижда космоса. Има камери от всякъде. О, това софтбоксове ли са, бе? Това осветление ли е тук, бе? Да, това е О, осветление. е така свети, брат! Бати якото, това е много добро, бе. Ами аз мисля, че с Криси няма да се караме на кой е по-хубаво и мисля и двамата гласуваме за Анди просто. Печеля! Добре, значи стана резултата 3-2-1. И така, хора, време за последния рунд, а именно където тематиката е покемони. За тези, които харесват аниме, със сигурност знаят какво е покемон. И да, някъде не сте чули за покемони. Всички хора на света знаят какво е покемон, Анди. Да, всеки знае какво е покемон, но не всеки знае как да строи покемон в Майнкрафт. Особено аз. 10 секунди започват текат сега! Готов съм. Аре да видиме! Аз съм готов. Нямам представа какво ще построим. Какво Анди каза, че е готов ли? Да. И... Омага! Готов и може да се получи уникално. Е просто невероятно добро. Ако някой познае какво е, брат. Брато, какво строихме, брат? Къде е билдът ти, Дани? Какво е това, бе? Ето го, това е моят билд. Ай, познай какво е. Пикачу ли трябва да е? Да. Докато Пикачу ли трябва да е. Яу! Това са му червените буски на Пикачу, дет пуска светкавици. Това са му очите, ма нямаше блокче между тях и не може да ги разделя. Пикачу има една вежда. Дани, само да ти кажа, че аз съм строил Пикачу. О, не. Само ми кажи, по-грозно ли е от моето? Еми не знам, трябва да пресениш, брат. Виждате ли го в далечината? Ето това. О, what? Какво е това? Какви сте очи, бе? Отвратително. Това е отвратително, само да кажа. О, май гад! Криси, това е гнусното. Това е някакъв облеживял сляп Пикачу, брат. Брато, това е верно като някакво жълто плешиво извънземно с изцъклени бели очи някакво. Ужасно е. Искате ли да видите моят билд? Че се разревахме, брат. Брато, това е като някаква мутирала катерица и някаква пропаднала катерица, братле. Къде е на Анди? Вау, Анди. Брат, ти добре, аз гласувам за Криси. Чай, какво? Аз гласувам за Дани. Бате, как ще гласувам за твоя къстъм хед? Това е реално билдът и билдът ли си, бе? Тига бе, аз мислех, че ваши ще бъдат толкова грозни, че ще гласувате за къстъм хеда. Никакъв шанс. Да, бе, да. Не знам как ще го приемете това, дали се ебавам или не, аз не се ебавам, но ще гласувам за да. Защо? Ами, брат, между другото ще го приема като супер нормално. Прилича на Пикачу, просто отстрани цветовете ми напомнят на Пикачу, а това ми напомня на извънземно, брат. Бате, стига, бе. Добре, аз най-накрая спечелих някаква точка от сумата и рундове, само губа. И сега е време за рунда от една минута. Покемон строене, една минута започва сега. Аре да видим кой какъв покемон ще направи този път. Така, опа, о не, добре. Така, добре. Остават 40 секунди, оле! What the fuck? Аз нищо не съм направил. Това е супер лошо. О, това не е толкова зле, колкото си мислех, че ще бъде. Така, хайде. Не, това не е честно. И 2, 1. Това е отвратително, брат. Не. Край! Моето е уникално! Моето е невероятно гнусно, брат. О, мага! Братле, моето изглежда много яко. Оле, майко, не мога повярвам. Елате при Пикачу. Оу, това верно е много добре. Какво? Това е Charmander. Виждам е много добро. Това ми е любимия покемон, между другото. Не бе, верно изглежда много добре. Ето това тук е моето. Анди, дали тъй като акулата от APG, дали е направил воден покемон? Не, направил е някакъв гроб.
Какъв е този хладилник, бе, братле? А това е моето ли, бе? Виж, това е моето. Това е моя Сквъртъл. Криси, това е ужасно. Ужасни покемони, виж. Пикачуто и после той. Ужасно. О, мъже, брат. Аз само искам да видите, че това е моят покемон. Къде? О, това е някакъв гроб, някаква надгробна. Не бе, това Чакай, искам се опитам да позная какво е това. А, това е оня гълъба ли е това, бе? Бате, това е Диглет, бе, онова лайното. Само, че, Анди, това е... Не, брат, не, ужасно. Само, че не знам за кой да гласувам и двете са отвратителни. Ти лут ли си, бате? Това са най-грозните билдове, не заслужават глас. Сега като ми каза, че е Диглет, мога да го видя, обаче тук просто не виждам Сквъртъла. Да, и аз. Не се опитвам да го направя красиво, ужасно е. Айде да гласуваме за Дани и следващия рунд просто. Yes! Втори рунд Покемон печеля! 2 рунда подред. Дали ще направя хет-трик? Време за последния рунд. Айме от 10 минути. 10 минути започват текат сега! Мале, аз къде го построя това? Хора, аз ще построя един гигантски покемон. Добре, сега трябва някакси да го построя, аз ще строя покемон, брат. Криси се отказа да строи покемони, защото са много грозни. Не, аз покемон няма да построя повече през живота си. Аз какво ще строя? Oh, аз ще строя Пикачу. Аз ви казвам една подсказка, моя покемон е гигантски и обича да спи. О, Snorlax! Да, ще строя Snorlax. Много е забавен, брат, уникален е. Абсолютно най-готиният покемон. Чакай бе, аз нещо тук, защо ми се загуби симетрията? То моето е ужасно, бе! Аз не мога да построя сфера! Как се строи сфера в Майнкрафт? Ма аз се опитвам да построя сфера, ма не мога, бе! Аз строя пиксел арт на Пикачу. То това не прилича на покебол, бе! Какво е това, бе? Добре, това не е лошо! Хора, аз в момента правя краката на Snorlax, в момента му правя ногтите. Това трябва да му направиш кембака. Чекай си, какво кажеш, че се опитваш да направиш? Питам се да направя къща покебол в момента, но съм прекалено слаб, брат, и не мога да го направя. Разбирам те, брат. Бате, моето прича на пиле. Какво? Пикачу мяза на пиле. Хора, вижте докъде стигнах с Snorlax. Много ме кефи как става до сега. Тук си спи под дървото на сянка. Не знам за вас, обаче мене много ме кефи. Момчета, вие докъде сте, бе? До никъде. Аз не знам какво съм. Аз съм до никъде. Така мога да кажа, че моето е много гнусно. Остават 30 секунди, аз не знам какво повече да направя, така че просто няма да го пипам, почивам си аз. Анди отцветява! Криси, ти готов ли си? Ами, готов съм, обаче ми се ще да не съм, защото ме е срам от този билд. Моя... не знам, бате, моето какво е? Хайде бе, брат! Добре, край! Аз искам да видя това на Дани. Аре, телепортирайте се. О, много готин, бе, какво си лежи? Snorlax, брат. Гледай го къв е дебелак. Ме също ме кефи между животи, изглежда доста яко. Как си лежи? Намерих си перфектното дърво да го сложа до него да спи. Мен много ме радва, аз искам да видя това на Анди. Добре, я да видя. О, това е яко. Мен ме кефи билда на Анди, Пикачуто, обаче малко... Чакай, какво се е случило с очите му, бе, брат? Ще очите са му някакви страни. Малко не ми мяза на баш на Пикачу, мяза им на някакъв Angry Bird, бе. А, вие сте пред... От бузите му има електричество, това е пиксел арт, има уши имало, а вие не сте добре, бе. Само искам ти кажа, кое не ми харесва. Че това, Анди, е Minecraft Building Battle, а не Pixel Art Battle. Това само ти кажа, че моето е по-трудно от твоето, буквално. Няма значение. Елат са видите моят ужасен билд. Че, елат, Криси през цялото време си бил зад мене. Да, и строях най-грозното нещо, което някога сте виждали. Брато, това е като някакво иглу. Да. Това много ме кефи мене. Вътре поне съм добавил покемони с глави, признавам си, да създаде атмосфера, иначе е ужасно. Не е лоша къщичката, готино е покеболчето. Малко няма форма на сфера, но аз от сега казвам, че ще гласувам за Дани, защото Snorlax е един от любимите покемони и изглежда много готино. Значи, къщата на Криси е готина, смисъл хубаво го е направил покебола, като цветове и всичко, ама просто, да я знам, глави, брат, някакво...
И какво име на Да, бе, главите? ясно ми е, приемам критиката. Еми ще гласувам за Нанди. Аз гласувам за Нанди Пикачуто в такъв случай. Анди, ти си наред, трябва да гласуваш. Аз се чува, защото мен много ме кефи къща на Крис, защото главите по принцип много ме кефят като дизайн. Да, ама не гласувай за глави, бе, брат! Гласувай за билд! Добре, ми хора, аз ще гласувам за Крис, защото просто главите като дизайн много ме кефят. А и самата идея е много готина, така че... Мерси, някой го оценява. Не можах да стана мастера на покемоните с спящия Снорлакс. Жалко. Така, приятели, това ще видеото от нас. Ако ви е харесало, може да се абонирате за канала с камбаните, харесате този клип. И да, айде, чао от нас! Чао! Чао!